почва да функционира. Втората, третата и доктора каза, тук става нищо. Аз благодаря на брат Митков Кокорил. Мълък мъж с голяма вяра, голяма молитва. В словото има един малък пророк Авис. Малък пророковач с голяма молитва, брат и сестри. Аз искам да кажа, че вярващите имаме тази сила. Но искам само малко да прочита от Божието Слово. Църквата трябва да имаме приготвителност. Църквата трябва да имаме приготвителност. Израел, докато нямаше приготвителност, той е роптал и се оплаквал. Дошло време Израел да се приготви за Господа, за да имат среща лице на лице, защото беше омръзна на Израел да им говори Мойсей и каза: Мойсей, стига с тебе, нека да ни говори твоят Бог. Тогава Бог каза: кажи на Израел да се приготвят 2-3 дена там. Тяхната приготвителност не беше такава, както трябваше да се приготвят. Когато дойде време Бог да им говори, те казаха: Мойсей, кажи на твоят Бог, той да не ни говори. По-добре ти ни говориш, защото ти по-добре ни говориш. Скъпи брати и сестри, аз искам да кажа, Бог, като Бог,